Сега ще кажа една история, която изживях и на практика, и на теория. Събудих се, усетих благословението Божие, нали се сеща църковна музика в главата ми и прочие. Станах бързо, облякох се, излезнах навън. Звън, чу се телефона ми и тъмън да отговоря с изненада, гледам номер непознат. Вдигам ме отсреща, чум гласа на един стар познат. Искаш ли да си оправим живота, бяха първите му думи. Да ударим джакпот и да спрем с ежедневните зулуми. Не беше за по телефона, за това се срещнахме лично. На отдалечено и покрито място, това за нас си е типично. Поговорихме здрасти как си и запалихме масе. И така, някакво много странно чувство ме обзе. Той каза: хей братле, много пъти си ми покривал гърба. Ти си единственият човек, на който мога да се доверя. За всички пъти глад си ме измъквал, ще ти благодаря. И после с радост те парите си ще поделя. И така, схемата ми се стори много интересна. И честно да ви кажа, някак доста лесна. Момчето имаше информация от двама политици. И зарадах се, че този път няма да се прекарват наркотици. Да засниха се нещата, значи случаят е следният. Да открадна от богатите и да дам на мен бедният. Това не беше просто схема, а голяма далавера. С главни действащи лица, няколко шибани банкера, които работили в банка, но не в коя да е. А точно така, в фалиралото КТБ. И естествено банкерчетата били доста крадливи и постоянно щавели от банката и нейните активи. Но не щавели по-малко, а крадяли на богато. И от трезора измъкнали доста килограми злато. Вкъща недалеч от София са го скрили, но моят човек знае точно къде са го покрили. От нас искаше да отидем възможно най-скоро и всичко да мине без изцепки, да не се връщам в затворо. Присихме на местото, беше тихо и безлюдно и на първи поглед нямаше да бъде никак трудно. Но изведнъж блесна огън, че някой запали си цигара. Шибаната къща имаше охрана, няма време да се мисли, трябва да се действа и на пазачите на златото да се противодейства. Отидох пред, повиках единия, сякаш нещо да го питам. Само след секунди започнах в главата да го ритам. Същевременно моят човек промъкна се при другия на вишката и радостно около врата затегна му каишката. Срещнахме се долу и след минута или две слезнахме по стълбите на въпросното мазе.